Каква е радостта в духът или в Бога? Радостта в духът е най-пълна. Въпреки всичките трудности и изпитания, не трябва да търсим радостта в земните блага, защото те не са вечни, а са временни. Но въпреки това, голяма част от човечеството се стремят да намерят радост в земните и временни неща. Движими или недвижими имоти. Да речем, че си вземеш нова кола. Тя след 2, 3, 5 или 10 дена вече не е нова. Това може да важи и за останалите материални неща, които можем да придобием. В днешно време стремежът на хората е по-висок стандарт на живот. Нова и обзаведена къща, нова кола или финанси, с които можем да си разполагаме винаги и навсякъде. Да речем, че някога сме живели по-примитивен стандарт на живот. Живеем под наем, караме не чак толкова луксозна кола, не носим скъпи и маркови дрехи и в един момент забогатяваме, без значение как. Позволяваме си нов дом, нова и по-луксозна кола, скъпи и маркови дрехи и сме задоволени с достатъчно финанси. В началото този стандарт на живот ни е интересен, защото е нещо ново за нас. Но в следствие на време ние започваме да свикваме с по-високия стандарт на живот. Всичко започва да става нормално и вече не толкова интересно, защото новата къща вече не е нова, както и колата, марковите дрехи вече не са ни толкова интересни, въпреки че много хора се самозалъгват, че марковите и по-хубави дрехи ги правят по-стойностни хора. И в един момент изглежда, че както сме могли да живеем по-оскъдно, така сме могли да свикнем и с по-високия стандарт на живота. И истината е, че всеки си мисли, че ако може да си позволи по-висок стандарт на живот, ще бъде по-щастлив. Макар и много хора да не си го признават, всички знаем, че това е така. Ценностната система на хората в 21 век вече отдавна е объркана. Затова призовавам всеки един да вкуси и да опита блаженството на радостта в Бога. Защото дори и да притежаваме всичко, там някъде дълбоко в нашето сърце стои една дълбока празнина. Но Божията радост може да запълни всяка една дупка в нашия живот, защото само в Бог можем да намерим пълнотата на радостта. Бъдете благословени!